Аз ли? Да. Не, водичка може студена, ако... Мерси. Бате отдолу на къс обаче целия. Добър беше фонтана. Добре, компенсира за началото, между другото. Това е добре да го имам предвид, ако тръгна сам да го правя. Било ли е за смяна така, като го гледаш? На 3-4 хиляди километра, майка. Не толкова. Толкова? Не казаха някъде на около 5 да го сменям, принципно. 4-5 там някъде. Продължително как караш? А? Продължително как караш? Е като ламя. Да, не му даваш много газ, се го чакаш на 5. Ми уж не му давам газ, мамо, стара. Иначе на 5. А го караш от последно високото на червеното. За смяна ли? Не, аз това гледам. Защото тя дебелата е. Добре. Всичко сняма как? Всичко сняме. Да има рекламка. Той сега става седалка само за някъде, ама не. Екстра. Яля. Да, стиксото супер е. Те колко по спецификация? 3 ли? 3-3, да. И гаранция ще повече. Може да се запълчи. Спецификация дава 2,8 на Сузуките, нали знаеш? А тя събира 3,200 или 3,400. Това е 4? 4,0. четворка гаранция, ще видя ли тази туба 4 литра е пълни. На Салинка вершите са 4 литра фана петика. Точно. Да, не се възика. Точно Няма четворка. прозореца. Точно четворка. Само си пи 3 литри да го свалим. И това смущука е голям, много най-стъче. Не, то е много удобно направено. Да, Това е страхотно. измислили са го. И на потлайна по този начин. Защото всичко друго е с фунийка, седиш. Само май това беше на Астрол, брато. Е туба. Направо туба вати. И Кастрол мине ли? никога повече няма сила на мотора никога. Кастрол не е. Нали ти казах Хондата, служих Кастрол и почнаха да вият скорост. Бегай. И го сточих още на същия ден. Това ми е най-малко караното масло. На мен ми е мотула. Два път съм слагал мотула и два път съм твърдал. Ти си третия човек, който ми казва това нещо. Не е смисъл, си дам мотора как работи. И след мотула работиш много много. И си метал. Не знам, потланчето на мен най-ново ми попада. Да, си подпланя върто на всеки мотор, който съм имал, ти си сложил направо за скал. Мене в MyMoto, като идам, много ми ги рекламират, защото бая неща оттам се взимам. От мене? Да. Да, не е смисъл. Препарата за каската ми е на него. Аз взех мотула за веригата, единствено за да се различават, за да не фана, как да кажа, да не са на една марка и да фана с обезмъслителя, да взема да пръскам и да смазвам, разбираш. Да ги върнеш. Да, ще ги обърна. То другия сезон най-вероятно вече, защото тази бутилка няма да изпръскам тук така. Ще вземем на това. И на бутлайн даже Ще направим и хубава цена. Те там ме правят отстъпки постоянно, човек. Добре. Сега си взех още една каска, там супер цена на направи. На колко ще дадат маслото, питай ги. Питай ги на колко ще дадат маслото. За масло не съм ги питал, между другото. Аз защото надявах се, така като дойда, за 40 лева няма хора да се правя аз на специалист. Точно от трълета съм усипал. Да, го сваля. Не, първо го запали и тогава го сваляй. Да дръпне малко.
Дърпне се, ако искаш. Чакай малко само. Да не му две. Ще ти среши веждите. Мигача му работи, няма проблеми. А искаш ли си един? Не, то не трябва да ме спори. Не, остави го още малко. Остави го още малко да работя. Аз Ще го тъкнеш ли мигача само? сега изчезна всичко. Чакай само малко. То принципно му трябват някъде 34 секунди да се успокои в началото. Не, аз гледам друго. Кога дърпа маслото, това ме интересуваше мен. Да, сега ще го бутна. Това гърне е много нервно да чу. Бата направо скача. Много е нервно това гърне. Това като на Алекс. Ако си зад него, ще те плесне в чело. Я, дай на... Хвани го там. Ще трябва да го копа. Иска още? Можеш? Сигурно. Аз после не е проблем, защото си ги слагам, ти си ги складирам в тубата тия видеа, не е проблем някой там да лъсне, нали? Смисъл? Мисля, че ще го кача в YouTube. Няма някаква драма, нали? Няма някой беженец, де трябва да се крием тук. Айде, бе, беше ми драго, братле. Ето ни сега се видим в тия дни пак. Да.